Здравейте! Предлагам за продажба на последен панорамен етаж един апартамент в Кръстова вада, който трябва да се довърши и има доста плюсове. Баня вдясно от мен. Една е банята с две спални жилището. Това е кухненски бокс. Има поставено вече газово котле. Ето, на Имергаз. Сградата е качествено строителство. Има много тераси, сега ще ви покажа. Освен на котлето, както виждате, и радиаторите са монтирани. Тук имаме две стаи, които сега ще покажа как могат да се увеличат. Тази стая или спалня излиза на тази тераса, която може да се усвои. Вижте за каква тераса говорим. Ще обиколя терасите, за да видите. После ще приложи плана в обявата, за да имате представа. Ето това е. Това е източно изложение. Това е комплекса. Тук има страхотна гледка. Всъщност в Кръстова вада е най-добре да си на последен етаж, защото презастрояването е сериозно. Ето поглед от тук. Това е едната тераса, значи жилището може да стане два пъти по-голямо, това което е. Разбира се, това е сериозна инвестиция, но пък си струва, прави се веднъж. И това е другата тераса, този парапет трябва да бъде махнат. Ето това е другата тераса, която е към кухнята. Тя също може да се усвои. Кой както иска. Нашата фирма се занимава и с довършителни работи. Можем да предложим алтернатива, можем да предложим някакво архитектурно решение и изпълнение до ключ. Заповядайте да видите на място офертата. Това е, сега се връщам, влизайки в едната спалня. Това е другата спалня. Ето, още веднъж. Заповядайте на място, подробности в нашата реклама. Ще ви очакваме.